Ще умрем! Всички ще умрем! Здравейте, аз съм Шарох Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Като както сте видяли от заглавието, ще играем паркури, но за двама. Иначе казано, на паркура трябва да си помагаме, за да го минем. Подобно нещо мисля, че бяхме правили преди около месец-два. А вие, ако искате още такива видеа, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка и разбира се да се абонирате, като си включите и камбанката, за да получавате известия, когато качвам. А утре ви очаква един наистина интересен клип, който не е на игра. Може би вече всички се сещат на какво ще бъде. Също така да ви напомня, че утре 19:00 съм наживо в Трово, където ще цъкаме Minecraft пакта, GTA и още. Линк към профилът ми в Трово е долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Почваме от... Да. От цел почваме. Сега ще стане мазало. Не хванах буста, моля. Леле, аз не виждам имената. Това малко някой не завива, да знаете. Да, някой ме избоцка отзад вече. Леле, стълба! Опа, извинявай. Карма! Извинявай! Лети, лети! Та, на къде сме? Това трол ли е? Кой каквото иска? Да, ле, а, не, не е трол. Еми, тук... Едните ще дръпнат много обаче, може би. Не, едва ли. Шорта ти ли си пред мен? Да. Мизерник. Ела, ще те изям. Ще те схрускам. Е, ще да те питам, кой друг да е при тебе, а? И сега какво ставаме? Коли. И после. Добре. Това май е трол. Това е трол. А, не, не е трол. Така е. Мамка му. А, what? Оу, аз видях какво е. Ай, аз видях какво е. Хоу! Хоу! Давай, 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 давай! Въпросът е, че те, които са с лимузини, се тролнаха. Да. А те, тях не знам как ще ги върне. Нямам никаква представа. Благодаря за 100 елексирчета! Майко мила... Еми те май... Не, не, би трябвало да е фейк чекпоинт, поне за лимузините. Да. Не така си мисля. А чай, че сме с контакт, забравих. Ти ли си това? Не, това не. Е Пепи. Идвам. Тук го изпреварам от вътрешната страна. Майко ми, отдавна не бях играл такива неща. А, може и да е кооп. А, то да, то е кооп, трябва да си помагаме. Еми, значи, въз е ясно. Аз един от лево, други от ясно и се оправим. Еми, да, ма, малко ама трудно. За тях не знам. Да си намерят партньорчета. Те въпрос е дали сме четен брой. Да, аз съм отляво на следващото, да знаеш. И съм с лимузина. Да, дясно. Добре, отивам в дясно, значи аз. Да, и мисля, че трябва да дойдеш да ме вземеш. Да, да. А, не, аз съм с мотор. А. Чакай малко. Къде е чекпоинта? Момент. Чекпоинта е там горе. А, шорте, трябва ти застара като основа, май. Или? Май, да. Да, бе, шорте! Стара! Качи ли се? Не, паднах. Не, шотме. Има стопер, трябва да завия, има стопер. Е, да, има стопер, аз мислих, че знаеш. Ето, браво! Брат, отидох на майната си. Типа не знаеш, какво искаш. Давай, опани го! Браво, бе! Моля ти се, мини го. Яс... О, добре. Мина ли го? Чакай са. Той, горе. Стой, идвам, стой. Сега въпрос е дали ще успея да го скоча. Засили се хубаво, давай. И въпрос е да не умра. Давай. Заедно, за ръчичка.
Я не на кого съм беше! Насам. Това беше на косъм. Чай да не се удара, да фъркнем, че... Опа! Стой са. Сега сме на тук. Ох. Е, кажи често, че чекпоинта е във въздуха. А, не, моля? Не, горе, на това е. Взех го. А, what? Така. Кое е... Моля? Еми, малко е странен. А, я съм го взел. А, ние трябва да се респаунем, бе, стой. Да. Така. Давай сега нататък. Ох, то пич, защо спира тука? Ще я тролва. Вместо да се респауваме. Мале, тая кола много криво скача, бе. Много. Цапва много. Не, идеално е. Добре. Тъмън бях цъкнал респауна. Добре, направих го. Шорте, аз избирам дясно, ти ляво сега. Чакай, стой, изчакай ме там, еса идвам. Добре. Ти ли си това? Да. Добре, аз съм в дясно. Взимай лодката. Айде да видим сега какво следва. Тук имам някакъв лоурайт. Ти трябва да ме оцелиш! Ти трябва да ме оцелиш! Готов ли си? Ама това е... Добре, давай, пускай се. Тръгнах! Гледаш ли ме? Гледаш ли ме? Не, закъсня. Въпросът е къде трябва да те оцеля, ти минаваш. Просто ме удари, просто ме удари, давай, просто ме удари! Просто... Давай, ти минаваш много нагоре. По-ниско трябва мина, така ли? Да. Добре, кажи ми. Малко на нивото на колите. Тваре съм аз, тваре. Давай, да. Тръгвам. Ето! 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 Ай! По-силно да бях със силен. Давай, давай! Ай! Направи го! Направи го! Ще я да се разпълна. Ох! Ай, а ти сам го направи ли те ударих? Не, не, удари ме, удари ме. Аз мисля, че не те ударих. Дай му! Така, аз съм сега ляво, ти дясно. Добре. Две коли. Ей! Чай да ти гледам на това. Чай са, ти къде си? Ти. Аз съм до стената плотно. От коя страна на стената? От дясно, твое дясно. Чакай, чакай, чакай. Схванах. Ти имаш една дупка там в дясно. Да. Стой. А то наше как е минал до там? Ми, никой не знае. Правя някакви магии, шишкани. Готов ли си? Чакай се. Аз съм отгоре. А, има проблем. Я се върни! Върна ли се? Да. Чай, трябва да съм на другата страна. Не, как ще стане това бе, човек? Аз трябва да ти служа като рампа, няма как. Добре, значи няма как да се придвижа. Някъде към средата. Добре, стой. Просто няма как да се придвижа настрани. Не, не, се ударих стената, стой. Ама мисля, че е добре. Почти. За малко. Дигни го малко, дигни го малко. Добре. Ама ти по стената се прецакваш, май като се... Не знам. Въпреки, че би трябвало само с моята да успееш. Ай! Ти не си сериозен! Ти не си сериозен! Буквално те виждах как го правиш! Сега ако не го минеш, не знам. Едната е... неговата е по-нагоре. Как се изтресе като някакъв чувал с картофи. Оп, оп, оп! Ти се баваш. Нещо. Ден 455 в опити на шорта да ни използва като рампа. Опа. Ето го! Ето го! Направи ли го? Да. Кажи ми, добре. Тъмън си викам, преби се на животно. Айде си биме с тия.
не ми стигна за силка, аман. Чакай малко. Шорте, я сега ме бутни, бе. Това те бутна, бе. Ми... Малко ми е зор да го изкача. Не бе, напреде. Не мога! Това е много бавно. Тюфлек мръсен. Е, той пич под мене, пред мене ме спря и затова не ми стана засилката. Добре, давай. Рън-дън-дън-дън-дън-дън-дън. Шибай ме! Браво бе, шорте бе! Айде нататъка. Сега на къде сме? А, надолу. Дали? Да. Ти май това не знаеш какво прави. Как ставам на лодка? То си е лодка. А, то моля? Даваш дявол. Моля? Ти не го ли знаеш, бе, брат? Това е такова... Какво му се викаше? Ирова. Аде, изгубих. А, не, чакай, Васе! Стой! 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 Не минай. Аз съм удясно, аз съм удясно, аз съм удясно. Вече там се разправя с други. Бау! Добре, давай! Чей, не оцелих рампата. Аз трябва да те спра, май! Сега ще ми... Не, чакай сега. Ти си при мене? Не! Трябва да те нося! Тракатеш върху мен! Ужас! Ха-ха-ха! Е, айде! Каташ и дам напред! Да, това ще е на отегаво, бе! Да. Ма, трябва да се хвана! Той се хвана! Ама да, ама сега, нали се ще се кокацна, че го избутам? Еми... В смисъл, аз не мога контролирам лодката да спра. Това въпрос е, че лодката всеки път си прави някакви своеволия, брат. Да. Ей, за малко, добре, за малко, добре, че не го бутне. Другото, което е проблемно е, че аз, въпреки че ще ви кача... Дали ще може да излетиш? Не! Респавам, чакай. Стой! Не, ще падна, Васе, ще падна. Дръж се! Държа се, падам. Дръж се! Падам. Дръж се! Замина, еми и той замина. Стърличо, за да мога да се спрете в... Охо! Той ще дойде ли? Дойде, обаче ще изпадна. Май. Ще ти го набия, не бой се. Давай. Така! Е, това никога не сме го правили. Но за всичко си има първи път. Паднах. Еми няма. Трябва си като него. Еми, трябва. Какво да го... Освен да го откарам него и да се... Метни го там. Не, да. Ти не взимай чекпоинт. Метни го и да си помагат с ония бата. Смисъл, то така трябваше да, ама... Нали? Така, карам го него. То проблема е, че не знам как... Ма не бе, то тук има... Ма не, те опа пича е с дюко дед, той е много назад е бил това. Надявам се да не взема чекпоинта. Не, ще го вземеш, като ти гледам стрима и горе да си, май ще ти го пусне. Което лошо. Ето, изтресох го, ама как ще стигне с лодката, не знам. Остави го там. После ще го бутеш. Ей, чакай ни там, ще те доблъскаме. Изчакай ни там. Се... Защо се разпълна? Трябваше да изчакаш! Чакме да ти сблъскаме! Така няма да ми пренеса никога и двамата! Да. Оп! Горе си, нали? Да. Малко. Няма куцу, да дам малко. Нищо или. Не ще падна. А не. Леко! Лек съм. Бъгвам. Васе, по-бавно. Ей! Добре, ей! Какво направи, бе? Да видях палмата! Опа! И така. Аз съм нещо да цъкам ли, да не цъкам ли, се чуда обаче... Пътници, моля затъкнете вашите колани.
полет номер 69 излита. Давай. Трябва да внимаш с завиването, чули? Защото то играе важна роля с Десинга. Васей, леко, на една не мърдай много. Ще падна, падам. Дръж се, синко! Държа се надолу. Не. Казах, не мърдай много. Ама няма как, ще се шибна в планината! Опа! Саше! Страх ли? Не мога да повярвам! Точното място! Давай! Леко, не мърдай много, защото се изхлузвам назад. Наведнъж се пробвай да дигаш, ако дигаш. По-малко кликане. И после леко надолу. Аз между другото там ще стана самолет. Виждаш ли го чекпоинта? Да, аз ще стана самолет. А, еми идеално, аз там имам чекпоинт просто. Леле, майко. Сега знаеш обаче как ще се таковаме. Ау! Добре, аз съм кола. Готово. Къде сме? И пак съм самолет после. Трябва да внимаваме. Ело и двамата сме самолет тука. Така. Добре, нататък е лесно вече. Предполагам. Чакай, че летенето не ми е най-силната черта. Мен ми е добре. Добре, тук има трансформ. Трябва да внимавам да спреме преди трансформа. Той е само за клас по-ко. Добре. Ето тук вече има. Решаваш трансформ. Има чекпоинт, има и лодка. Кое взимаш ти? Аз съм лодка, ти беше до сега лодка. Добре. Така. Иса. Ма треба, няма защо. Ще... Не, ти чакай. Чакай, ми е при тебе. Ама не, аз имам друг трансформ. Чакай, я дай напред. Давам. Тук ако мина пак ще съм кола. Ти имаш ли чекпоинт? Не, много. Чак долу ми е, много надолу. Аха, я, Васе, да, ясно. Да. Идвам. Еми той долу ме чакаше така или иначе. Тъй че, един от двамата. Ти си влизаш в мене пък. Влизам в тебе, добре. Гейша смотана. Тебе те няма. Гейша смотана. Тост пък. Влизаме в шорта, дами и господа, проникване след нула. Ама защо си надигна задника са, а? Не съм я дигал. Вдигна я. Ще се засиля, ще влезем. Здраво ще влезем. Айде бе. Ама ти си пълен с буклуци. Не, стой малко. Обърнаха се ролите, сега то ще ми го блъска. Айде, давай. На first person. Ама не, чакай. Повече трябва да се засиля май. Не, сега ще опа. Оу. Ау, не бъди груб. Ау, ох. Чай да не те забия в някоя стена. Пах ти рендето, мръсно. Ауч. Ох. Не реви, бе. Насилват ме. Пах ти изнасилването. This is my first time. Изкара ми дропчето. Ох, боли ме вече. Ау. Мале, ако оцеляше е цяло чудо. Получих бъбречна криза. Бате, то после няма да запали тази лодка, бе. Много е сух, да. Тук е на сухо, боли. Много. Как му течеше ръката и накрая... Не, тук има дърво.
Ма гледай как се засилва мазно. Целя, вътре. Излизам. Брат, ти ще ми убиеш героя! Много хилд ми сваляш, изрод! Как така, бе? Имам лодка пред мен, ми е така! Защото ми удираш главата на героя. Ох. На половината хилд съм. Добре, долу съм! Не бе! Той ще избутам се. Стой, жив съм. Леле, това върви! Паси! Кръщи, не бе! Кова е тази здрава лодка, бе, брат? Те тук са Infinity Kill. Да. Аз съм от... аз съм от ляво. Аз съм от дясно, добре. Добре, ай сега с тебе ще сивам. Пак ли съм лодка, бе? Не, сега ще трябва да те носа. Не, аз с тебе ще те носа, защото съм... Да, трябва да те нося. Май. Идвай. Чакай. Не, тук трябва да са две. Абе, и аз съм професионалист, давай. Не, ти мога да ме бутеш, ти мога да ме бутнеш там. Ще те бутам, ще ти го бутам. Сега ще се засиля, брат, просто. Хайде, отзад. Леле. Е, това че е много лег... Е, къде е този дюк от дейта да идва? Свирни му да идва. Ти с това ще ме буташ до утре. Ааа, респауни се. Ето да ме бута, ето да ме бута. Не, респауни се ще те кача. Ма няма как, то е показано на две. Ето то ме бута, ой, толкова колесно бута. Леле! Яша, Фончо, Васе, а! What? What the fuck? Не иска питане. Леко с дървото, бе! Отзад, точно. Леле! Абе, дай му само той да бута, той като даде газ. Трябва настрани да ме бутате, защото иначе ще ви е трудно. Настрани? Е, това звучи да не казвам как. Ама е, ти си иллюминати, бе! А, бутай там, не се... Ето. Ето, той направо ме носи. Ама, защо завива? Той явно му бяга лодката из. Ама, ай, оня, какво чака да идва и той да бута? О, what? Защо ме телепортира толкова това? Аз това ти казах. Не мене бе, ей, комши! Колко чекпоинт има още? А, 7, накрая сме. А, шорте. Ми не знам какво става лодката бъгва. Ариус, так сте, бро! Не. Ага, не. Не съм. Ето, виж. Те едва он те като бутат, бата, гледай какво става. Ти не му мръднеш. Напишле ме. Те са къси и дебели. Аз съм дълъг и по-тънък. Стигам до неоткрити... Стигам до неоткрити дълбочини. Ари бе, Сашко бе, колко трябва да те блъскаме? До чекпоинта е тука след малко, който пак е лодка. Да. А, чай, тази лодка е тази, която е той, стой. Да, земя. Не там. Брат. Не, тука бе, хора бе. Я Васел, ела ме бутни да пробвам отдолу да взема чекпоинта. Защото май пребаха всичко. Да. И аз това мисля. Чекпоинт е горе. Чакай, стой. Засили се оттам, изкочи. Взели го? Да бе. Не, чакай, той е по-натам. Леле, корема ми каркори. Браво бе. А само дай газ. Чакай. Ох! То това ма е финала. Добре. О, има още едно последно предизвикателство. Ужас. Така. Аз съм самолет. Чакай, аз избирам този път какво ще съм аз. Айде, избирай. Аз този път ще карам влака, аз съм самолет. Те двама човека избраха самолета, директно да финишират. Ах вие. Ма той ти може. Ело. Е, не. Искам другото. Хайде. А, трябва да се хвана за перката. Кой си ти? Аз съм черния. Кой? А, ето. Ама не, ама, другата ти на обратно. Да.
Той го това направо се пуска, брат. Давай. Дай му! Оу, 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 оу! А, да видиш какво ми беше! Леле! Аз поне мога карам. Абе, аз мога да карам. Бъгнах! Леле, майко, могъл да кара той! Леле! Ще умрем! Всички ще умрем! И... Дере го, къв е мизерен! Не! Не, не, не! Не, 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 то ми се чекне, то. Айде, узме! Ами хората, тук ще приключваме с днешното видео, надявам се да ви е харесало, ако е така, искате още на GTA, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, ако сте новини в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път!